Чуй ни, земя, днес възкръсва България. Пепелища и черни окови през вековната нощ и тъма изплуват герои с клетви съдбовни, скупили свята земя. Днес върхът е обвит в сияние, вятърът бе за чест. Свободата е наше призвание, вечна, велика и днес. Поклони се, дете, пред орлите, смело обранили родния край. Там са вградени на смелите дните, там е роден нашия рай. Не е просто празник, а памет жива, пламък, що в жилите ври, силата стара, мощна и дива, която в сърцата гори. Нека се знае, нека се помни, корена наш е дълбок и суров. Предците ни лъвове духом огромни дадоха всичко от чиста любов. Трети март, гръм от шипка ехти, бяло, зелено, червено блести. Трети март, с кръв и огън роден, български дух никога не победен. Bulgaria.